Празниците наближават и DSTOBG предлагат яки подаръци при поръчка на много от продуктите им. Освен това, с промокода G47 ще получите 3 или 6% отстъпка и ще подкрепите мен и канала ми. Здравейте всички, добре дошли на първия и искрено се надявам не последния епизод на Некия Грем Факторио. Една игра, която аз играх 6 часа и реших да почна от начало, защото това, което бях построил, беше ужас. Бяхме стигнали китайски нива на производство на материали, които не използвахме. Както виждате зад мене има фабрики. Идеята на тази игра е, че ви трябва да се построите фабрика и да излетите от планетата. Идеята, цялата история на играта е, че вие се разбивате на една планета и трябва да построите кораб, с който да излетите. Но на нас не ни пука, защото ние ще си строим фабрики. Сега ще дадем New Game, ще оставим Enemies Never Attack First да ни нападат, всичко ще оставим на Medium и ще дадем Generate. Стига лъжи, бе. Чат, нищо не лъжа, няма такива неща. Ето тук ни дава малко информация за играта. Да, това е много хубаво да го прочете. Имайте предвид, че аз не съм най-добрият играч на тази игра, но ще се опитам да играя и да коментирам възможно най-добре. Сега, е това на героя ни. Вижте колко е пикселизиран. Графиката на играта не изглежда кой знае колко специална. Но лично за мен тази игра е много яка, защото ми напомня на тия стари игри, които играх в детството си. О май гад, ушите ми. Да. На тези игри, които играх в детството си и не знаех какво правя, но продължах да ги играя поради простата причина, че просто ма кефиха. Аз съм сигурен, че много от вас, като са били малки, са играли игри на компютър или на конзола, където си нямате никаква представа какво по дяволите правите. Хиро YouTube, здрасти готи, как си, какво става DJ Hero, така ли се чете? Защото не знам как се чете Хикс е Хиксеро, не знам. Мерси много за 10 тубица. Виждам хора от на Heaven стрима тук. С неговата иконка. It's Tony BG. Сега, само да започнем. Значи това не е героя. Тук имаме камък. Ще вземем малко камък, защото ни трябват малко камъни. Чакай, всъщност ще изкопаем 10 камъка. Можем ли да направим кирка? Като натиснем E, отваряме менюто за крафтинг и тук, както виждате, имате най-различни неща. Сега вие ще кажете, what the fuck, тук има 10 неща за крафтинг. Тая игра не е толкова проста. Защото това ви е спектрито. Тук се апгрейдвате, разбирате ли го просто? Do you understand? Ето вижте. Ето това са ни всичките неща, които можем да апгрейдваме. И е пълна лудница. Добре, ще ресърчим това. Сега ние не можем да го ресърчим май, защото доколкото помня, не трябваше лаборатория, която ние нямаме. Нямаме лаборатория, но скоро ще имаме. Лабораторията изисква ток. За да имаме ток, той изисква, нали, вода, изисква бойлер, изисква генератор. Значи играта е много интересна. И както казах, целта ви е да се построите фабрика. Защото в тази игра, вместо да купаете в момента като мен, като някакъв пълен селенен. Ще се направим една кирка. Да, това е доста по... О май гад! 100 бита, мерси много! Не мога да го прочита това, нека съжалявам, човек. Ай, ксабиерта! Защо ми е толкова трудно да ги чета? Ксеро се чете, така ли? DJ Ксеро, мерси много. За 10-то бица също. Днес какво става? Много бица е много нещо. Мерси за подкрепата, обичам в чат. Благодарение на вас, че ям храна. Сега взехме ли малко камъни? Те камъни можем да направим, знаете ли какво? Имаме, ето това. Това е дрелка. Която дрелка, всъщност, ето като я сложите така и тя купае. И както виждате от тази стрелкичка, когато тя изкопае айрон, ще го подаря насам. Което значи, че ако ние сложим една пещ тука и дойдем насам и изкопаем малко кол, което е въглища, нали, сващате. И захраним тази дрелка. Сонда, дрелка, дрил, как е дрил на български? О, DJ Croc, мерси много, 30 бита вече. Мерси много за битсовете, брота. Ако сега гледате това в YouTube, може да благодарите на абсолютно всички мили хора, които в момента ми дават битсове. Така, сега идеята е, че това купае айрон, подава го към тази пещ прави айрона на айрон плейтове. Ние ще изкопаем още малко кол. И трябва да направим две такива пещи. И след това, като направим две такива пещи, ни трябват... Трябват ни етия айрон плейтове. И с тези айрон плейтове можем да цъкнем тука и да направим 1, 2, 3 гира. След като направим 3 гира, можем да направим следното нещо. Да цъкнем тук и да направим още един дрил. И този дрил, според моите изчисления, ако го сложим тука и му дадем малко кол, би трябвало той да купае кол и да го подава към този дрил. Яп, ето работи перфектно. Планът не работи.
тия битове са за кутии в Overwatch. Добре, ако толкова много искате, ще купя кутии в Overwatch и ще ги анбоксна. Сега съгласен ли, ще направим някакъв голям анбоксинг. 20 кутии, например, ще купя с Габинка или ще игра докато не станат 30 и на, може би един коледен анбоксинг. Сега ще изкопая 10 кол, ще го сложа тука. Ще вземем още няколко дървета. Дърветата по принцип много пречат. Ние не показахме мапа. Мапа на играта е огромен е, да. Както виждате, това мисля, че са противници, доколкото се спомням. Сега, това ми прави плейтове. Ще вземем тези плейтове. Имайте пак да повторя. Имайте предвид, че аз не съм най-добрия играч на тази игра. Опитвам се да правя всичко. 50 бита вече. Мерси много. Мерси за битовете, ако ми ги изплатят, защото все още не знам дали ще ги изплатят. Ще съм много щастлив и няма никога да се оплаквам повече от пари от YouTube и стрим. Не се шегувам. Ако наистина ми изплатят тия битове, благодаря ви много на абсолютно всички, които се занимавате да ги давате, защото да, ще мога да си купувам храна и няма да се притеснявам дали другия месец ще имам пари. На здраве! Също така тази игра ми позволява да говоря доста с чата си. Така че... така, значи ще направим още един Burner Drill. Ще направим още една пещ. И... знаете ли всъщност какво може да направим? Гледайте сега. Ще махнем тоя дрил и ще сложим един дрил насам и с R ще обърнем дрила и ще го сложим насам, което значи, че можем да сложим кол тука и кол тука и сега те взаимно са фидват, разбирате ли? Взаимно си дават манджа. Единия купае кол и го дава на другия, обаче проблема с цялата тая схема е, че нали, като се напълнят спират да работят, което е проблем за някои хора, но не е проблем за мен. Така, добре. Ще направим още един дрил, който ще сложим тук за момента. С още една пещ, която ще сложим тук за момента. На тия ще им вземем горивото и ще го сложим половината тук и половината тук. Опа, да кажа половината. Не оцелвам копчето, съжалявам. Ще вземем тоя Iron Plate. Сега с тоя Iron Plate можем да правим гирове. Освен това, мисля, че е добра идея да слезем надолу. И да направим ток, може би? Ток? Можем ли да направим ток? Значи, аз все още не се спомням как точно работеше тока в тази игра. Но... няма да направим най-оптималната... как се казваше точно? За какво не трябва за това? Electrical circuit. На нас не трябва electrical circuit. За electrical circuit не трябва copper cable. А за copper cable не трябва... плейтовете, които ще направим с копъра. Така че за момента не можем да направим ток. Разбирате ли? Не можем да направим ток, защото ни трябва този копър. И с този копър ще направим... най-хубавото нещо... знаете ли кое е в тази игра? Това ми харесва, че са го измислили. Значи вижте, електроник съркета ми иска един iron plate, който ни имаме. И ни иска копър кейбъл. И ние нямаме копър кейбъл, ние имаме само копър плейт. Обаче когато цъкна тука, играта автоматично превръща копър плейта в копър кейбъл. И да, не се занимавате да цъкате по 100 000 пъти. Така ще направим един офшор пъмп. Ето къде е нашия офшор пъмп и сега трябва да намерим вода. Чува се дали е добра идея да вземем, да се направим електроенергията тука. Вие какво мислите, чат? Електроенергията тука и да подаваме електроенергия тука и да се развиваме вече фабриката нагоре, може би? Или не знам. В крайна сметка не. За момента ще я направим тука. Както казах, няма да се стремим да направим най-добрата фабрика в света. Поради проста причина, че ние не можем да направим най-добрата фабрика в света, защото сме слаби на тази игра, нали така, чат? Даже не знаете, видях нещо. Ей, там има кол. Затова ще отидем и ще сложим нашия ток точно там до кола, защото бойлерите изискват гориво. Също имате преди, че играе играта с няколко мода. Един от модовете е да не се блъскам в дърветата, защото дърветата са ужасни неща. Какво да ви кажа? Така, ще разкараме тези дървета, даже тук има още едно. След което ще вземем този офшор пъмп и ще го сложим тук. След като сложим този офшор пъмп, вече можем да направим бойлери, нали така? Можем ли да направим бойлери? Къде бяха бойлерите? Ето къде са. Бойлер. За бойлера ни трябва един стоун фърнес. Обаче ние нямаме стоун фърнес, защото сме тапаци и нямаме стоунс. И да. Ще отидем да вземем стоунс. Даже се чуя дали да не сложа един дрил тук при камъните. Тие камъни къде са? О май гад, камъните са в средата на гората. Може ли ги изкопая? Коп, коп. Така, страхотно. Мирослав казва, айде аз стоям на ортопед, рип се кацам, паднах се на ръката. Съжалявам, Мирославе, за ръката ти, надявам се, че ще си добре, аз за момента не съм се чупил нищо. Въпреки че целия се чувствам доста счупен.
Е, зависи дали водата се изчерпва. Водата мисля, че не се изчерпва в тази игра. Ресурсите знам, че се изчерпват, доколкото знам, защото вижте какво пише. Виждате ли? Пиши amount е там над мене. Което значи, че има определен брой ресурси. Така. Бойлер, бойлер. Сега, когато направим бойлери, можем да ги сложим тука. И както виждате, те нямат гори... Чакайте малко, това бойлер ще го махнем поради проста причина, че не можем да го използваме толкова близко до това. Ще направим една тръба, тази една тръба ще я сложим тук. Сложим бойлера до нея. Сега, идеята е, че можем по принцип да направим и конвейер белтове и други такива неща. Но, първо ще отидем и ще направим едно много важно нещо и то ще е една... дрелка, която да ни вади камъни, поради проста причина, че както виждате, постоянно хора изимам камъни, а камъните ми трябват. И... с контрол взимате нещата, ако случайно се чудите. Тие тук се бяха запушили. Това няма гориво, ще му дадем направо 50, за да не да се върви там. О, щите, това ли няма гориво? Аре, на него ще му дадем 50. И останахме почти без. А, обаче много голям проблем според мен е, че става тъмно. Според мен е голям проблем, че става тъмно, защото вие нищо не виждате. Не скивате абсолютно нищо. Окей, ще бягаме през гората. Графиката на играта много макеф, не знам. Много съм влюбен в такива графики. Ако се чуете кой дед постоянно зарежда, това всъщност е... аутосейва. Аз започвам да се чуя дали не е по-добра идея да претърча и така. Здравей, Дилун Барджак, БГ, мерси много за 10-те бита. Какво друго съм изпуснал? Много рано е готик. Да, днес исках да записвам поради проста причина, че в момента няма хора при мене. И няма да се чуват странични гласове. Взема кола от тука и колко имаме достатъчно кола според мене. И даже можем да направим всъщност. Имаме ли за чест? Ще направим един wooden chest. Един wooden chest. Вие знаете какво е chest, няма да ви привеждам. Това е съндък. Или както аз казвам по принцип кашон. Ще направим още една дрелка. Ще изчакаме дрелката да се стори. Ще сложим дрелката ето тук. Ще сложим съндъка тук и ще й дадем 18. И ще чакаме. И както виждате, дрелката дава всичко в... дрелката подава всичко към съндъка. Ще си направим нова кирка. Да. Идеята на самата игра е да се направите фактори. Имайте преди, че аз не съм най-добрия играч. Това го казах няколко пъти, ама все пак да повторя. Аз не съм най-добрия играч на тази игра. Така че, да... ще има моменти, където ще се чудим какво по дяволите правим. Всъщност трябва ни май... трябва да им да се приберем айрона. Това ще го оставим тук да събира камъни. И когато камъните ни свършат, няма да имаме голям, огромен проблем. Сега, хубавото е, че горивото ни е доста близо тук. Обаче пак имаме гадни дървета, които пречат, разбира се. Разбира се. Трябва да обмислим тока. Трябва ни ток. Защото тока не ще ни позволи, не стига, че ще може да използваме всички тези неща, защото вижте. Значи това, което аз мога да строя, има доста апгрейди, има различни грабари и така нататък, но за това ще говорим в следващите епизоди. Предишните епизоди, които записах, бяха много дълги и бяха много насечени, където имаше моменти, където аз буквално не знаех какво правя. И да, една от причините да започна от начало е, че просто исках ви да се забавлявате, а не да се чудите какво по дяволите правя. През 99% от времето, защото и аз се чудих какво правя през 99% от времето и се оказа, че ако искам да направя нещо смислено, трябва да монтирам страшно много видеята, да изрязвам нещо типа по 20 минути, където нали 20 минути ни седим, се чудим как по дяволите работи това. И реших, че просто ще е по-добре да почна от начало. Така, конвейер белтове. Сега гледайте каква е схемата. Опа, малко го объркахме, но няма проблем. Мога ли да го направя така завъртяно? Не, че мога. Окей, знаеш какво? Всъщност ще махнем тая. И ще я сложим зад тази. И ще й дадем... колко? Едно дърво. И сега, когато дадем едно дърво на тая, тя ще нахрани другата. И виждате ли, кола излиза. И отива на конвейера. Найс. Обаче, какво трябва да направим, за да захранваме ето тези неща? Ще направим две от тези бърнър инсъртъри, така се казват. Ще ги сложим тука и те хващат кола и го подават на бойлера. Надявам се, че го подават на бойлера. Подават ли го на... what the fuck, защо не го подавате? А, изведнъж реши да почне да го подава. What the fuck? Окей. Okay. Сващате, нали? Сам че на тази свърши грудът. Така че просто ще сложим на тази още малко.
Трябва да, да измислим някаква... Всъщност, можем ли да го направим така? За момента май не. И да, ти, за момента работят, но не трябват супер много бойлери според мене. Колко бойлера ни трябва? Трябват ни стоун шитни. Отиваме да вземем още камъни. Имайте преди, че както виждате, аз не играя играта оптимално. В смисъл, нямам измислен перфектния план как да играя и не съм пълния професионалист, защото съм играл играта само 5 часа някъде. И за тия 5 часа не постигнахме абсолютно нищо, защото стряхме някакви огромни фабрики, които не правиха абсолютно нищо смислено. Какво пиеш? Пия нещо със сламка. Стига с тия енергийни напитки, ще ти излезни рак, бе. Откъде да знаеш, че аз вече нямам рак от енергийни напитки. Водата не се изчерпва, доколкото виждам. Има доста интересни статистики тази игра. Например, вижте, даже ми пише температурата. Температурата на водата. Може да се следи. Сега, още колко бойлери мога да направя? 1, 2, 3, 4, 5, 6. И ще станат 8. Айде да ги закръглим на 10 направо. Ще направим 10 бойлера и ще ги наредим така. Дали ще изчакаме още малко да станат другите. Така, страхотно. Сега, трябва да измислим някакъв начин да произвеждаме повече кол. Аз мога да взема тоя кол тук от конвейера и така всичкия. Ще го дам на тази машина. Това не е крайното решение. В смисъл, после ще го измислим по някакъв друг начин най-вероятно. За момента... Ей, защо никога нямам... Защо нямам материали в себе си? Оу, шит, е тук е и бойлера ми. Аз ще е голям бойлер. Или по-скоро това не е бойлер, това е Steam Engine. Мисля, че нямаме материали, така че нека отидем до нашата фермичка горе, където правим материали. Каква е целта на играта? Целта на играта е, тъй като ти се разбил на тази планета и нямаш какво да правиш, целта е да се развиш достатъчно и да построиш кораб и да излетиш от планетата и да се спасиш. Тие двете почват да ме дразнят, между другото колко бързо се запушват, защото не ги взимам. А, факт, това не трябваше да го правя, съм тъп. А не, добре, страхотно. Добре, ще вземем и това, копър и мопър, имаме айрон, даже почвам да обмислям дали да не направим още едно такова чудо. То ще го оставим тука, ще оставим това тука, ще му дадем гориво, и на това ще му дадем гориво. И найс, сега може да слезем надолу, отново да слезем надолу. И да обмислим как да направим нашата ферма за айрон, нали? Това бъде, че аз като гледам, може да... Няма ли да по-добре просто тук да започна? Няма копър тук. Ама копъра може да го... Копъра може ли да го... Да, може да гепим копър тук отгоре и да го подарим насам и всичко да е насам, може би? Не знам, ще го измислим. Най-якото в тази игра, че може да автоматизирате всичко. Вместо да ходите като пълен плебей като мене в момента и да купаете на ръка, можете просто да направите така, че играта самичка, нали, да ви фарми нещата, които ви трябват. Дърво ще го разкараме от тук. Сиван, да, може да си поръчаш комп от десктоп BG през телефон, защото да не можеш. Телефоните в днешно време са малки компютри, така че не виждам проблема. Окидоки, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, нали така? Така, мисля, че можем да направим така, че това нещо да се фидва само, нали? Айда. Знаете ли какво? Чакай, не можем да го направим последния начин. Да вземем това, да го обърнем надолу. Всъщност, колко надолу? Как може да го измислим, че да се автоматизира, че самичко да се фидва себе си? Ако го сложим тука и му направим да подава насам, може би... Имаме все още недостиг на материали. Така, тия ги слагаме така и те почват да фидват. Надявам се, че почват да фидват нещата. Можем да го направим по някакъв мега завъртения начин, е така. Да, май всъщност... Не, няма да... Не, ще стане. Да, ще стане всъщност, перфектно. Значи, ще махнем тези. Ще го направим да отива надясно, надясно, надясно. И сега пак отново нямаме айрон плейтове, защото сме бавни. Осъзнавам, че това тук ще е голям проблем, тъй като няма да може да минаваме през генератори и така нататък. Ама за момента сме добре. Нека отим всъщност да видим какво става с айрона. Много добра идея.
играта сингъл или мулти е. Много ми е интересно стана. Играта за момента е сингъл, но съм виждал, мисля, че хора да играят мулти, защото съм виждал няколко клипчета, където има двама играчи. Не съм играл мулти с никой за момента, но може да измислим нещо по този въпрос. Може би с някой друг от пакта. Показа на мапа, че имаш и врагове, може ли да се атакувате? Да, те по принципа нападат и точно за това е тук имам пистолет, с който да се защитавам. Проблема е, че аз съм ги направил да не ме нападат първи, защото иначе те нападат почти редовно. Те имат ли гориво? Имат гориво. Ти имаш ли гориво? Имаш гориво. Ти имаш ли гориво? Имаш гориво. Страхотно. Значи те да се купаят тук за момента. Имаме страхотно ресурси. Готика, кога ще се омъжиш за габито? Да се омъжа за габито. Да се омъжа за габито. Не знам, ще видим. Мисляйте само малко. Ако направя тая тръба и тая тръба, мога ли да измисля някакъв начин? Аз осъзнавам, че така няма да мога да захранвам всички бойлери май по този начин, по който съм си измислил фермата тук. Ама това ще му мислим в бъдеще. Искам да видя как работи тази тръба, ако я служа тук. Тук, какво? Тръбата работи така ли? Не мога да минавам сега. Страхотно. Тук ми показва, че все още нямам ток. Но това всъщност е, защото... Сега ще сложим един грабър да фидва това тук и един... Аз им казвам грабъри, не знам, че не са грабъри, някой ще... Усещам просто коментара. Готик, това не е грабърът, а пак защо му казваш грабър? Защото съм тъп. Сега чакайте да видим дали работи. Това произвежда кол и го слага на лентата. Това хваща кола от лентата и го дава отново на това. Супер! Ще разкараме тези дървета, а това фидва тези. Страхотно! Как сме с... Защото температурата на водата ми е... 67 градуса. Вие не работите ли? Може би температурата на водата ми е 69 градуса, преди проста причина, че... Не използвам тока все още. Ми електрика от дрил. Найс. Сега вижте какво може да направим. Може да нацъкнем и тук. Да направим така. И можем да слагаме вече електрически стълбове. Като сложим този електрически стълб, можем да подаваме ток наляво надясно. Виждате ли? Страхотно. И сега, мисля, че ако построим лабораторията, която не трябва, всеки момент ще я построим, мисля, че тази лаборатория ще ни позволи да си апгрейдваме скиловете реално. Сталтайр. Готика, кога ще мъжиш за габито? Иначе враговете са не извънземни, по някое време ще отидем при тях. Бай-бай от мен, YouTube и себета, мерси много за 60 бета. Така ще сложим лабораторията тук за момента и ще я отворим. И сме почнали този automation. Този automation иска science pack. Този science pack може да бъде направен, като дадем E и дойдем тука. И може да си изразходвам абсолютно всичките неща да направя science pack. Аз не помня колко ми искаше този automation. 10, нали така? Трябваше начин да направим 10, не 15. Така че ще ги направим 10. И като ги направим тия 10, ще може да сложим тия science pack-ове вътре в лабораторията. Лабораторията ще почне да използва тока. И с този ток ще развива нашите шмекери. Ще развиваме нещата и ще станем най-добрите батки някога. Разбирате ли? Ние ще сме най-добрите хора на тази планета. Най-добрите играчи, дори бих казал. Нека отворим мапа. Сега нека обмислим как. Най-вероятно ще си направим фермата за нещата тука. Само ще трябва да разкараме тока догоре. Осъзнах, че в самото начало на играта е добре да се развивате главно за айрон. Е така. Защото копъра не е толкова ценен. Така че ще ни трябват колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 стълба за всеки случай. Ще направим и 1, 2, 3 електрически дрелки. И... Найс, найс, найс. Пс, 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 пс. Всеки път, когато направите нещо такова, става пс, пс. За много кеф сука. Сега слагаме тия 10 science пака тука и чакаме. Найс! Ето вижте, работи. Как сме с температурата? О, градусите се качват! 80. 82, страхотно. Само един ли работи? Няма значение. Няма никакво значение, нали? Как казал Готика. Няма значение, брат. Добре. Това там да се апгрейдва. Само да видим как може да прекараме тока от там до тука.
Трябва ни ток сега, за да имаме ток за дрелката. Слагаме тук едно. Добър ден, много яка игра, мерси много и на Гюрк. Оле, това някой... Някой епизод в бъдещето Готика ще усети, че е направил нещо много, много грешно и ще трябва да прекара един час в това да го оправя, както стана преди. Няма споменаваме. Но... Така... В момента гледам да ги слагам на възможно най-голямата величина. Сега, мисля, че имаме дрелки. Което значи, че тази дрелка, според моите изчисления, би трябвало да взима айрон или не знам. Как да ги измислим? Искам всичко да е на един конвейер. Нали така? Искаме всичко да е на един конвейер. И можем ли да тръгнем на дясно? На дясно имаме бая време. Бая време. Бая време имаме, да. Точно това иска да кажа. Ами... Да, може да сложим всъщност... Там тук една. Така. И... Уу! Поручването не завърши. Сега може да научим електроникс, нали така? Електроникс иска 30 червени сайенс пакове. Това ще го ресърчнем още от сега, въпреки че нямаме 30 сайенс пака. Нека сложим малко ток. И сега това вече купа е найс. Имаме електричество, имаме електрически дрелки, ще си изхабя всичките неща тук. Вземем това и това и това. Това и това. Това и това. Тъпото е, че тази игра става много тъмна, както виждате вечерта е много шит. Сега тази дрелка изкопа, е тук, не знам дали го виждате, малко кол на земята има. Можем да сложим... Да? Да? Мисля, че зеленото показва от коя зона копае. Не, не, не копая. Искам да махна това. Искам да махна това. Как да го махна? Омайгад, как ме дразни. А, страхотно, разкарахме го. Добре. Слагаме. Е така, едно за друго мисля, че ако го сложим ще стане. Клик. Сега слагаме конвейер нагоре. Слагаме конвейер нагоре. И, опа. И вижте какво става. Вече произвеждаме ти никия. Найс. Сега обаче трябва да измислим някакъв начин, за да направим супер много пещи, които да претопяват нашия айрон и да го правят на плейтове. И виждам, че на някой му е свършило горивото. Ето заповеле. What the f... камъни да искаш, бро. Да, и го ти помниш ли ме 500 рубли по PayPal? Да, помня то 500. Ти си май единствен човек, да ми беше дал рубли в PayPal. Добре, имаме напредък според мене. Имаме напредък. Произвеждаме супер много айрон, но... Но, не трябват... Ето, тия инсъртери. Инсъртерите взимат ток и инсъртват неща. Фабрик. Но как да го измислим? Ако това е централната ни линия за претопяване, и ние имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 печки, не знам колко направих. Май са 10. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не знам дали ги направихме. То няма значение всъщност за самото начало. И сложим една пещ. Така, всъщност, какво разстояние сме? 1, 2. 1, 2. 1, 2. Мисля, че това ли беше оптималният начин, май? Имаше нещо такова. 4 тръби. Мога ли да ги разкарам? Да. Оки-доки, сега... Ако сложим тези грабари... Какъв е най... Можем ли ги слагаме между средата им? Да, всъщност. Ето, точно. И сега те взимат гориво и айрон и го подават към пещите. The fuck is this? Учим се да ставаме китайци в тази игра, ако се чудите. Това е тайната. Ето, това е плана. Не знам защо музиката е в тази игра и няма. Преди имаше музика. Малко музика, ама имаше. Ама кеф топич как бягал. Уп. Окей, доки, ще вземем това, ще вземем това. Така.
Мисля, че имаме малко задръстване на линията, но това ще го правим. Нали тъй? Най-вероятно в бъдещето ще трябва да променим нещо. Иначе да, тия неща просто взимат, както виждате, горивото и го вкарват в печките. Сериозно? Дайте малко да изчистим линията. Мисля, че имаме прекалено много. Производство. Сега ни трябва 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, близо 20 ще са за момента. Това е целта на играта. Целта на играта е да се спасиш от планетата, като си построиш космически кораб. Моята цел е да си правя най-яката фабрика, произвежда на някой, в смисъл фабриката на готика. Окей, доки. Сега, мисля, че, което, като казвам мисля, имайте предвид, че това не е хубаво, защото, не знаете, готика мислил и станало лошо. Ето вижте сега, като направим ето тези две неща, те изкарват плейтовете отвътре. Така че в момента можем да направим ето така. И вече имаме производство на iron плейтове. Не мисля, че ще трябва да оптимизирам производството на copper плейтове. Като гледам, това му свършва постоянно горилото, така че... Да. Какво мога да пиша, ли? What the fuck? Ти ли нямаш горило? Заповядай. Ето, заповядай. Вие ми дайте вашия кол. Дай ми кола, казах! Оки-доки! Значи една от тия произвежда достатъчно. Една дрелка от тия произвежда достатъчно. Дрелка, защо имам дрелки? Смисъл сонда? Не знам. Сега както забелязвате, тук имаме малко запушване. Така че, за да не спира продукцията, ще направим един чест и един грабър. Ще сложим тоя грабър да... Фак, не стига тока. Сериозно? Докъде не стига тока? Точно до тук, добре. Направим друго нещо. За момента просто ще го сложим така и ще го накараме да слага в този съндък. За да... Не знам, имам чувство, че производството ни е доста по-бързо, отколкото горкичкият този грабър може да създава неща, ама няма проблеми. Какво ни трябваше тук? Копър и айрон. Копър и айрон. Всъщност това ме навежда на мисълта, защо просто не застана и тук на конвейера и не направя така. И да изпапам всичкия айрон. Страхотно. Само че отгоре, значи, мисля, че произвеждаме прекалено много гориво. Защото вижте, отгоре се задръстваме с гориво. Така че имаме някакъв проблем с планане. Вижте така, отгоре спря да... What the fuck, къде е айрона? Може би да сложим един съндък отгоре, за да прибира нещата, или не знам. Здравей, отдавна не съм бил на твоя стрим, но сега се радвам, че съм тук. Здравей, Дрифтарс, какво става, човек? Къде се губиш? Не съм то виждал, но съм от ново време. Фабриката на гномовете. Когато Майнкрафт не ти е достатъчна и решиш, че трябва да играеш в Факторио, да правиш по-оптимализирана фабрика. Нямаше ли да е яко, ако в Майнкрафт, ама то пък в Майнкрафт няма как да стане, защото в Майнкрафт няма и такива руди. Така че това, което мисля, няма как да стане май. О, горкото това не може да смогне да прибира нещата в себе си. Няма значение. Знаеш, колко ни трябваха? 30? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Направихме повече от 30, но няма значение, те ще ни трябват. Така, тия неща да се крафтват там за момента, аз ще дойде. Проблема е, че вижте колко ми е... Не мога да крафтвам нещата ръчно, защото става бавно. Обаче, има и решение на този проблем. Имам решение на проблема с крафтването и след малко ще ви го покажа. Не знам колко малко ще е, защото все още се опитваме да измислим начин, по който да не си бъгваме тъпия продукшн лайн, както в момента се случва, ви забелязвате. Добре, ще направим... трябва да изчакаме тия неща. Добре, смятам това да е края на този епизод, защото ме е страх да не стане прекалено дълъг. Ако вие го гледате в YouTube, знаете какво да правите. Бускайте лайкове. Лайкването отнема половин секунда и помага на канала ми страшно много, за да стана PewDiePie. Това ми е мечтата. Така че, ако Факторио ви е харесал и искате още такива епизодчета, знаете какво да правите. Ей ти, хареса ти този клип? Прасни му един лайк. Защото всеки лайк е един сандвич. Остави коментар какво ми се заклипа. Или ако имаш въпроси към мен. Тук пък можеш да гледаш един от другите ми клипове. Цъкни ги.